Добро утро! Днес ще ви взема в една събота с мен, но не почивна. С това трябва първо да си направя кафе, за да може да издържа поне до някъде. И разбира се, няма как да не започнем с учебник по биология, маркерите и стикерите, с които трябва да си отбелязвам. Тук ви показвам стикерите и маркера, които са много добри и искам да го уточня, че аз използвам по един и същи цвят за всеки абзац, за да може после да си го визуализирам в главата. 10:40 аз съм научила началото и цялата тази страница до края на дихателната тръба и започнах белите трупове. Вече по-късно в деня трябва да уча по химия, като това са записките ми от училище, от профилът ми, но решавам да ги препиша, за да може тъкмо да си преговоря и да са по-подредени и по-красиво написани, да може всичко да се визуализира по-лесно. И тук ви показвам как започвам самото преписване и подреждане на темата. Тук си направих и схема на строеж на атома. И ето така си наподредих нещата и продължавам с останалата част. А на вас ви пожелавам слънчева и приятна събота, да не научите колкото мен.